Така, тъй като съм с прекалено малко абонати, то са само 2 абоната, прекалено... Аз още не съм загрял. То нямахме ток. И чак сега го пуснаха и аз ще. Така, тъй като съм с много малко абонати, лайкове, само едно видео има повече гледания, ама и повече лайкове, ама абонатите са си същите. Нищо. Няма никаква промяна. И заради това просто, защото няма как да се съберат чак пак толкова. Освен ако вие не кажете на някои свои приятели и вие не се абонирате, защото аз знам кои са двата абоната. И просто единственото вие да се абонирате, няма друго. И да кажете на приятелите си. Защото прекалено малко абоната, то няма нищо. Няма никакъв смисъл. Така че казвайте да се абонират, защото иначе няма кой. И вие се абонирайте. Знам, че не сте абонати, освен ако не сте моя съученик и моята мама. Ако това сте вие, значи супер. Тук просто аз съм сам. Все едно това не се е случило. Така. Значи, не ви говоря така, защото повече, защото просто не съм загряса още, че имам интернет и че мисля си, че си играя сам. Не съм свикнал с YouTube канала още. Не. Така. Да. Продължаваме. Така. Аде бе. Казах, че продължаваме, ма трънки продължаваме. Така. Продължа. Добре, какво беше това? И аз продължиха, па не снимам. Много съм зле. Съм въобще голям. Мислех си, че съм голяма, па аз съм някакъв миниатюр. Чай сега, това небето или човек? Това е човек. Това е небето. Добре. Чакайте тези да си ги взема. Все пак. Така да си изрежа от тос. Тъй като никъде не го вижда. Аз съм започнал. Ма хора, това не знаех, че съм започнал.
Нищо не остана. И да ме убият. Едно процентче ли е? Толкова ли сте зле? За едно процентче играя аз. Ето 1% готово.